Обичате ли Варна? О, супер! Защо? Защото Варна е разположена над минерални извори и за мен има големи преимущества за здравето и просто комбинацията с морето и минералните води са нещо превъзходно, което аз никога не мога да забравя. Бихте ли искали да промените нещо? Бих искал да променя средствата, които се отпускат за гражданите, защото в днешно време е много скъпо и просто не можеш да водиш на пълноценен начин, здравословен за живот. Ще гласувате ли? Мисля да гласувам, да. Защо? Защото трябва да дойде някой човек, който е преди всичко спортист и който оценява природните качества на този, може би най-хубав, най-спокоен град в България. Мерси много.